Не съм се карала никога с Ленчо, не. Приятелка ми. Просто сме в различни компании и по-рядко се виждаме, примерно. Аз сега, примерно, имах много дълги снимки с русалки. Тя имаше снимки за друг сериал и е в друга компания. И нормално, в смисъл, в живота, не всички, които се снимаме, в живота не всички сме нон-стоп заедно. Не сме, нали, така най-близки приятели. Тук имам втора обица. Ама това не е страшно. О, Ники, благодаря, че ме последва. Супер си. Супер. Лили, благодаря, че ме последва. Body count, какво значи точно? Килограми или мазнини? Или какво точно е това? По принцип на обици на такива се пръска парфюмче или ако имате някакъв друг спират нещо, ракия, примерно, за дезинфекция. Дейси, благодаря ти, че ме последва. Аз докато видя къде ми е дупката на ухото. Кой искаш да видиш в къщата на инфлуенсърите? Те, моите приятели, не участват там, така че кой да видя. Всъщност знам само за една участничка. Те не са публикувани, нали? Няма да издавам никой. Знам за една участничка, която е много готина и дано да спечели тя. Защото тя ми е приятелка и я обичам, но по принцип от другите, от близкия ми кръг, никой друг не участва. Поне не знам. То сега ли е? Те вече е заснето и ще почва скоро. Пак да се пръснем. Изпръскахме го. От кроп ми е. Около 30 лева беше много добро. Много добро. Това е от козметичните продукти. А между другото, виж, това не си сирче ми е на Грация. Колко години вече го ползвам. Да, го помня и аз. Нали? Много е удобно. Като колко е приятна. Това е стаята, в която спахме. Ще слезем долу. Ще ви покажем рожденичката. А това ми е сакчето, което е така за 2-3 дни, като съм на път. Е супер удобно. Перфектно. Веришката си е към него. Вижте, тук има ачери. Ачери, аз съм си го сложила. Това ми подари вчера детенцето. Мисля, че ми пасва топ на аутфита днес. Супер. Наближаваме, пише по-долу. Супер. И тя. Аутфит от вчера. Сенките не сме прибрали. Преси Сингер. Може да я последвате. Готино е, Преси Сингер е топ. Супер. Аз съм тук инфлуенсър, знам как да те кръста. Обицата. Каква обица? Помислих, че имаш някакво друго да се захапва. Не, децата писаха обицата. Ама какво на обицата? Хора, какво? Нищо и няма. Тая може би се е закачила долната, какво е станало? Те винаги забелязват някакви неща. Паяк за теб, обицата ти пада, парфюма ти гори. Няма всякакви такива неща, направо съм изненадана много. Това ще го смъкнем надолу. Това твоето ли беше? Да. И слагай го при тебе някъде. Да не си го забравиш. Така отгоре. Чудо са, аз други обици нямах ли през деня? Слизаме сега. Другите са много големи, няма да ги слагам тях. Не тръгнах ли аз с едни пеперутки на ушите? Къде са ми пеперутки? Витаминките са ми тук. Не знам вие дали си пиете витаминки. Аз всеки ден. Много е важно. Има такъв гланец. Колко ми е? Че нямам обица. Не, хора, аз нямам основни. Основни обици нямам, а това ми е на втората дупка. Добре ли си казвам?